казвам се Виолета Литовска от град Севлиево. Състезавам се от 3 години първо за град Бургас, тази година за град Несебър. На 23 години съм. Добре, с няколко думи, как се живее с духа на карате? Начин на живот. Това ти е живота. Тренировки, ставаш, лягаш с тая мисъл. Бих казала, че има рецепта. Може би лишенията от нощния живот на тези години. Знаете, че повечето млади хора ги влекат дискотеки, барове. Когато се готвиш за такива големи състезания, тези неща трябва да ги пропуснеш. Но ние сме свикнали с това, така че за мен няма проблем. Следващата ми цел е световното първенство другата година в Казахстан. Се надявам да се представя добре. За Несебърския клуб за мен е чест да се състезавам, защото е стар клуб. Много добри състезатели са излезнали оттам и продължават да излизат. 16-та европейска титла. Честито първо за това. Как се чувстваш като 16-кратен шампион? Благодаря, чувствам се както всеки ден, нищо по-различно. Това ли учи философията на карате, т.е. човек да бъде смирен и уравновесен, защото не виждаме да си така с прекалено повече самочувствие? Надявам се на това да учи и другите, които са след нас, да го възприемат това нещо като модел на поведение. Защото това са едни от най-ценните неща на карате. Не боя, не титлите, ами това, което променя във всеки човек. В момента си не с кимоно, а с друг екип. Защо и в каква роля си тук в Бургас? В ролята на съдия съм днеска, тъй като турнира е до 16, до 18 и втора дивизия, което значи за начинаещи състезатели. Тези начинаещи състезатели са твои фенове, ако мога така да се изразя. Какво би искал да им кажеш след толкова години и след постигнатото до момента? Ще им пожелая много здраве, късмет и да продължават след така, да открият себе си във всяка една тренировка. Имало ли е моменти, в които се притесняваш, страхуваш или искаш да се откажеш, или такова нещо в твоята кариера няма? Ако каза такова нещо, ще излъжа. На всяко състезание се притеснявам и страха също не ми е чужд. Нормално, като всеки човек, който има такава стресова ситуация, ги минавам тия неща. Целите ти от тук нататък? Да продължавам да тренирам и да се развивам малко или много всеки ден. И още нещо, крайморските клубове са клубове с традиция. Как се чувстваш ти като част от тях? Те са с много силна традиция. Все пак всичко в България, Кьокушина е започнало тук, край морето. Сенсей Божилов и Варна. И винаги ми е много приятно така да идвам тук по тези места. И последно, карате Кьокушин за тебе лично. Това начин на живот ли, не е само спорт? Аз много далече от това само спорт. Карате ни е изградило всички тук, които сме в залата, които състезаваме или тренираме, ни изгражда малко или много като хора. Това е най-вече. Състезанието е една много малка част. Все пак има хора, които или са твърде малки, или вече възрастта не им е такава, че да участват на състезания. Ако беше само спорт, това значи, че те не трябва да го тренират. Най-важното на карате е точно зад състезанието. Да. Тъй като си в основата на нещата, през какво мина за организацията на едно такова състезание? Принципно организирането на едно състезание е един дълъг, сложен процес. Започва се няколко месеца предварително, трябва да бъдат подготвени нещата с зала, с награди, да бъдат уведомени всички отбори, които евентуално биха искали да участват на това състезание. И общо взето подреждаме си нещата в един ред и започваме да ги вършим едно по едно. Общо взето най-много така може да се каже, това е нормално за държавата ни, изобщо за състоянието на страната. Най-тежкият ни въпрос е финансирането на състезанието.
тъй като наградния фонд, осигуряването на медицински екипи, нали, всякакви такива неща, които са типично нужни за едно състезание, си искат съответния финансов ресурс. А това състезание с тенденция да стане международен турнир? Състезанието по принцип е отворено и други години сме имали участници от други държави. Тази година обаче така стана, че ние бяхме го заложили предварително за тази дата, за 11 юни, а промениха датата на Европейското първенство и двете състезания станаха много близо. И просто през 2 седмици на хората е трудно да пътуват до Грузия, където беше Европейското първенство и си е тежка дестинация Грузия, да пътуват до Грузия, след това да дойдат до България. Но има много голям интерес към състезанието в Европа, тъй като правилника, по който се провежда, на много малко места е същия. Е такъв. Това е правилник за мъже и жени, а състезанието за юноши и кадети и мъже, които са начинаещи, нали, до начални степени, което е много хубаво за прохождащи състезатели. Затова искат да дойдат, но финансовите проблеми са за всички. Гледате, че има рецесия в целия свят. Нормално е. На клубно ниво основният ни, аз така го отчитам, основният ни проблем е с възможността за дворазови, примерно, тренировки, които са подготвени, насочени специално към състезателите. Но това е заради материалната база, която ползваме в момента. Тя е много добра, но е малка. Не ни стига мястото, трябва да разделим на състезатели и на основна група трениращи, което става много трудно, тъй като едните са ученици, другите работят. Нали, има такива, които са по-свободни, но общо взето опитваме се да нагаждаме нещата. Това е общ проблем на всички спортни клубове и не само в нашия спорт. Като цяло си е проблем и за който и да е град. Какво предстои през 2016 целите ви? През 2016 сега на нас ни предстои едно участие в Япония, интернационален шампионат, който е за състезатели от 8 до 18 години и над 35 години. От Бургас ще имаме 2 участници там. Надявам се да се представим добре. Състезанието е на 6 и 7 август, след което имаме още един международен турнир в Япония на 21 август в град Фукуока. Първият е в Токио, вторият е в град Фукуока. И двете състезания са много силни. На първото има над 2000 участници от цял свят. Второто състезание е обикновено с 700-800 човека участници. Също е многобройно и като цяло в Япония състезанията са си силни. Трудно е за нас с подготовка, с часова разлика там при аклиматизацията, но положителното пък ще бъде, че ще може да потренираме с японците в японски клубове, с японски инструктори, може да откраднем нещо от методиката и от тактиката. Така че аз се надявам, че всичко ще мине добре. Най-важното е да се връщаме без травми. А вече в малко по-далечно бъдеще тази година най-важното ни събитие, това е Европейското първенство за кадети, мъже до 20 и жени до 22 години и мъже и жени абсолютна категория в София. То ще бъде на 26 и 27 ноември в зала Арена Армеец. Събира елита на Европа и просто в Европа това е състезанието, което е така, нали, с най-голяма тежест. 2 европейски първенства има в годината, това е второто. Чест е за нас, че ще бъдем домакин, за България, че ще бъдем домакин на това състезание. Надявам се да се представим успешно. Също така се надявам от клуба в Бургас да имаме национални състезатели. Всичко зависи вече кого ще хареса националния селекционер Шихан Георги Попов. И така. Каквото се иска от нас, ние ще го направим, за да ги подготвим. И още нещо, на какво учи карате? Лично от теб това те съхранява духът на карате и живееш с духът на карате? Карате учи най-вече на самодисциплина. Освен това променя мирогледа, човек започва да се замисля за неща, които не се е замислял преди това. Променя му се погледа към света. Това е основното. Ако го погледнем от друга гледна точка, спорт като спорт.
чисто от спортна гледна точка, но затова карате е малко нещо повече от спорт. Казваме бойно изкуство, не само спорта карате. Ние тук в време на състезанията виждаме спортната насоченост на карате, но това не е същността на карате. Това е само една част от карате. Карате е специфичен спорт, затова и вероятно има и специфичен подбор за националния отбор. Какви хора трябва да присъстват в този национален отбор, които ще представят страната ни? Предстоят сериозни мероприятия тази година. Хората, или по-точно принципа, на който подбираме състезателите, първо трябва да са състезатели, които са взели в последните 1 или 2 години, най-малко в 2 години са взели участие на републиканските първенства, за да ги познаем, да ги видим как играят. Второ, трябва да са много усърдни и имаме за подбора на националния отбор минимум 3 лагера, които са подготвителни и така наречения разширен състав. За една категория имаме 3 или 4 състезатели, които в зависимост от качествата, които показват на тези лагери и на базата на класиране, тогава определяме кой ще представи страната извън България. Другото, което има няколко турнира, те не са малко, има няколко турнира, които са в Европа, в различни държави, на които можем да ги заведем и преди европейското да ги проверим как са подготвени. Най-важното е също не дали ще станат първи или втори. Важното е дали ще имат възможността да се подготвят не само физически, а да издържат на психическото натоварване, на пътуването, на жребия, на самото състезание. Ако вземе 1, 2 или 3 срещи да стигне до финала, важното е да имаш много добра психическа подготовка, да се работи от страна на треньорите с тях и това определя кой състезател ще вземе участие в националния отбор. И още нещо, източно бойно изкуство на България има ли традиции в този спорт? Значи, аз съм говорил доста пъти така на тази тема, дали източно бойно изкуство. Има си традиции. Тази година, есента, с нашата федерация ще честваме 40 години Кьокушинкай. И общо взето мисля, че си имаме традиции, а като цяло тук искам да отворя една скоба. Като цяло българина е добър боец. Ако вземем борба, бокс, джудо, виждате, че колкото и да сме малка държава, ние винаги имаме класиране, сега и с самбото имаме прецедент в ММА. Значи имаме си прецедент на българина, му е заложено да е боец. И това нещо, съчетано с спортови като леката атлетика и художествената гимнастика, където от днешния епол правят класиране и много добро представане, значи спокойно мога да кажа, че имаме много добър ген, който не е заложено да имаме качествата, които са необходими и да излизат бойци. Отделно какво ни пречи? Само една дума на тази тема. Пречи ни в момента системата, която не позволява да се развиват и най-вече да си запазим състезателите. Извеждаме ги до ниво, да стигнат до международно ниво и в същото време не можем да ги запазим. Това е, което мога да ви кажа най-кратко. Състезанието е част от календара на Шинкьокушинкай, Федерация Българска карате Шинкьокушин. И е последното състезание за първото полугодие на годината. За вашите състезатели това беше като контролно преди големи международни турнири в бъдеще, така ли? Да, така е. Това беше много важно състезание за всички състезатели като цяло, понеже края на годината ще сме домакини на европейско първенство и старши треньорите на националния отбор правят селекции още от сега за националния отбор за края на годината ще бъде състезанието. Какво видя твоето професионално треньорско око? Имаш ли забележки към момичетата и момчетата и в какво ще наблегнете в подготовката през следващите дни и месеци? Забележки винаги има, но като цяло съм доволен от представянето на нашите състезатели. Най-важното за мен е да видя желанието в тях и хъса за победа. Който го има, даже и в повече, всичко останало по време на тренировка се прави. Може да се изгради. Интересното е, че в карате учена дисциплина, самоконтрол. Така ли и при вас и лесно ли се постигат тези успехи?
Да, така е. Успехите не се постигат лесно. За всеки един такъв успех се иска много труд и желание, постоянство. Най-важното, което учи, е и на уважение също.